Тинг Тон Кейт, да. 3-1, Оти Джордан, али подаване към Еджи, който завива мощно в коша на Левски Лука. И ето. Луис трябва да се спас. Вижте Еджи как хубаво тръгва, дърпа се назад с тази крачки и бележи. Много хубаво виртуозно да става една точка. Някои от отворени страни за 3 точки. Изпуснаха гостите, а сега с това не Еджи. Март тук в същата зала. В битката си попаднат в финалната четворка. Първата атака на Талан Еджи също отново продължава. Добре се намества там. През Портър, който го натисна с тяло. Яни Чембърс, Димитър Димитров от крилото. И Еджи ще играе един на един през Буджино, само че Буджино не спи. Взима правата Еджи е сам и той ще стреля от 45 градуса и е точен. Трета тройка за вакант и третата. Това, че в 3 от 4 двобоя Балкан взимаше поне 10 точки от хората от пейката, така че... Треньор му. Сега Пакиере Вучица не беше готов и страхотна контракция на Балкан завършената. Който погледна дали е за...
се чувстват. Да виждате сега и Талан Еджи, чак при втория си опит, въпреки че беше срещу два моста. И Христов получава минути и вижда се проблема на организацията на играта на Балкан. Единствено Божидар. Пас към Еджи, който срещу Ники Георгиев под коша и 70-70 равенство в... Тук помогна малко отбора на домакините. Страхотна игра тук. А освен всичко друго, Еджи взима нова борба в нападение и бележи и вече тук. Клуб Саймир Марино се изтегля назад. Еджи най-сетне с позитивно отиграване. Отличен пас на Димитър Димитров към Еджи. Тръгва сам и доставя топката в коша на съперника.